Итак, тренировка в клубе Кадакан Пазарджик. Изучаем дзюно кота. После какого вас обрыжьте? Така. Добре. Сега твоето партньор. Обрыжьте. Не е така обрыжьте. Мисли. Борю, давай. Ич. И. Сан. Не, хваща ръка, не кимона. И после хваща втора ръка. Така, Борю, обрижте. Така, супер. Хваща негова ръка. Така, и ти обрижте. Точно така. Сега ти. Не. Тук. Обратно. Да, така. И хваща негова ръка. Ну, защо ти не хваща? Добре. И сега завершене. Как правим завершене? Финална част. И така. Не трябва да фърлиш. Не трябва да фърлиш, само така да стои. Ага. Супер. Добре, много добре. Така. Добре. И финална част. Супер. Много добре. Момче, момичета. Мате. Давайте, събирам се на център на зала. Искам да... Сядайте там до стена. И има една двойката. Двата момче, ви. Да. Гледайте. Един пит видях. И сега гледайте как правите. Добре. Рей, кога завърши? Рей, сяда си. Кой иска още? Покаже. Васко. Давай. Кога правите ката, момче и момичета, кога правите ката, не трябва да правите бърза. Правите спокойно и внимавайте. Не тук, не тази ръка. Не тази ръка. Другите. Дясна на дясна, да, така. Добре. Добре. Сега един момент, аз казвам нещо. Лиза, снимите. Я включил камеру. Да не, здесь стоит.
Добре, но аз започнах
Надявам.